това ревю на дистрибутор USA ще ви покажа и сравня устройствата на Apple iPod Touch 4G и iPhone 4. Това са последните модели, излязли на пазара в тяхната категория на този етап. На пръв поглед и двете устройства много си приличат. iPod Touch е малко по-тънък и по-лек в сравнение с iPhone-ът. Ако погледнем в профил, и двете устройства имат бутони за увеличаване и намаляне на звука. Ето тук от тази страна. С разликата, че iPhone-ът има и бутон за mute, който е за заглушаване. И двете устройства имат бутон за включване и изключване. Ето тук отгоре. iPhone-ът има жак за слушалка от горната си страна, докато при iPod Touch този жак се намира отдолу. И двете устройства имат вграден микрофон, ако не искате да използвате слушалки. И двете устройства идват с новият Retina дисплей. И двете устройства имат вградена камера за правене на снимки и видео, както от задната страна, така и по една камера отпред за провеждане на видеоразговори. С разликата, че при iPhone-ът до камерата има и светкавица, а при iPod Touch няма. И разбира се, основната разлика при двете устройства е, че iPhone-ът е мобилен телефон, а iPod Touch е само мултимедийно устройство, но при почти всички други показатели двете устройства са идентични. Това най-вече се забелязва на софтуерна основа и двете устройства идват с типичните за Apple апликации. Разбира се, и двете устройства имат подобни функции и настройки. Например, и двете устройства поддържат Wi-Fi мрежа, т.е. могат да влизат в интернет през wireless рутер. Нека, например, натиснем на Safari и както виждате, и двете устройства могат да влизат в интернет. Също така и двете устройства поддържат имейл клиенти като Gmail, Yahoo, AOL и други, които може да добавите на вашето устройство. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е програмата iTunes. Абсолютно идентична е iTunes и на двете устройства, няма никаква разлика. От тук може да търсите, даунлодвате и слушате желаната от вас музика, а също така и видеоклипове и други. И двете устройства идват с преинсталирана новата апликация на Apple, която се казва Game Center. И разбира се, както при iPhone-ът, така и при iPod Touch може да влизате в App Store на Apple. От тук може да разглеждате и инсталирате желаните от вас апликации и игри. Например, ето тук отдолу може да натиснем на Top 25 и да изберем Top Free, най-добрите безплатни апликации. Както при iPhone, така и при iPod Touch. Този процес е идентичен. На първо място в момента излиза Cut the Rope Lite. Нека изпробваме. Ето тук пише Free, натискаме на Install. Вашето устройство може да ви попита за паролата ви в iTunes, въведете я и натиснете OK. И процесът на даунлодване и инсталиране започва. И ето тази игра вече се инсталира и на двете устройства. И натискаме на Play. Нека излезем от играта сега. Та исках да ви покажа, че повечето игри и апликации от App Store са на ваше разположение за даунлодване, както при iPhone, така и при iPod Touch. Аз предварително бях даунлоднал и инсталирал още една игра, Ant Smasher, която според мен е много смешна за игране. Ето така, по този начин убивате мравките.
Та през App Store на Apple повечето игри и апликации са на разположение за даунлодване, както при iPhone-ът, така и при iPod Touch-ът. Аз, например, вече предварително съм даунлоднал и инсталирал апликацията на Skype и на двете устройства. Нека сега я отворим. Ето тук отдолу може да виждате вашите контакти, да влизате в чат, обаждане, история, вашата информация. Предварително съм задал два различни акаунта на двете устройства. Нека направим едно примерно обаждане. Call. Разбира се, Skype работи през Wi-Fi и виждате как може да използваме тази услуга. Та виждате, че вие може да използвате Skype както при iPhone, така и при iPod Touch, стига да имате Wi-Fi връзка в интернет. А последно искам само да спомена, че и двете устройства идват с новата апликация на Apple FaceTime, с разликата, че при iPhone-ът FaceTime се използва директно към вашите контакти. На този етап не съм видял да има отделна апликация на десктопът, а при iPod Touch, понеже няма набиране на телефонни номера и text messages, има отделна апликация за FaceTime, която се намира ето тук. И тук може да добавяте желаните от вас FaceTime контакти и да провеждате видеоразговори с тях. Също така и двете устройства идват с YouTube апликацията. Можете и през двете устройства да гледате видеота в YouTube. И то с много добро качество. Малка разлика, която открих, е апликацията за слушане на музика, която при iPhone се казва iPod, а при iPod Touch се казва просто Music. Може да добавяте желаната от вас музика през iTunes. А и при двете устройства Settings са идентични. Така че ако сте свикнали вече с менюто и настройките на iPhone, то е абсолютно идентично и при iPod Touch. Така като обобщение искам само да кажа, че двете устройства са почти идентични, много си приличат както на външен вид, така и на възможностите, които предлагат. И в зависимост от това какви са вашите нужди, в някои случаи може би е по-добре да си закупите iPod Touch, в случаите, например, когато имате друг телефон за използване, като например Nokia или Sony Ericsson и не желаете да закупувате iPhone, но пък може да закупите iPod Touch, който има почти всичките същи функции като iPhone. Разбира се, и двете устройства са с логото на Apple, може би в момента най-добрият производител на мултимедийна технология. Благодаря ви, че останахте с мен за това видео и ако искате да следвате видеотата в нашия канал, моля ви натиснете на subscribe